Евроком представя Каролина Гомес, Мартин Карпан. И Хайро Камарго в колумбийския сериен филм «Истинският Родриго». Участват още Кристина Кампусано, Салваторе Касандро, Маргарита Муньос, Морея Солета и други. Cuando tu boca me toca, me pone, me provoca, me muerde y me destroza, toda siempre es poca y muévete bien, que nadie como tú me sabe hacer café. Morena gata, ay me mata y me remata, vamos para el infierno. Режисьор Хуан Пабло Посада, сценарист и продуцент Хуана Орибе. 25-ти епизод. Ти не си виждала това. Никога, никога в живота си не си виждала Анибал Лопес облечен като да танцува. Съжалявам, аз дойдох само да говорим за уволнението ми. Как така? Не, изгонили са те от телевизията? Кой те изгонил? Кой? Как може? Ти си важен член на това семейство. Кой те изгонил? Кой? Рене, какво те прихваща? Увековечавам деня на моето издигане. С много мъка намерих този фотоапарат. Нещо ново? На първо място, издигат се политиците, нас само ни повишават. Забрави фотоапарата и се съсредоточи в мониторите, защото... Съжалявам. Казах ти да не ме търсиш, когато съм тук. Нямаш представа какво може да стане. Не се тревожи, ще измисля нещо да ти върнат мястото. Моля те, никой да не разбере за този видеозапис. Значи, не съм уволнена? Как ще си уволнена? Благодаря! Благодаря ви! Да. Отивай в апаратната. Още сега те връщам на работа. Не знам дали Анибал е видял видеозаписа с мамото. Откакто съм логър, съм много зает. Логър? Не знаеш ли какво е логър? Този, който гледа какво се случва в хотела. Виж, откакто ме повишиха, нямам време да се занимавам с теб. Освен това съм длъжен да отвърна на шефа с труд и вярност. Точка! Сладурче, какво искаш да ми кажеш? Да си намериш друг шпионин, защото съм много зает, пък и нямам интерес. Благодаря. Слушай! Идиот безподобен. Предупреждавам те. Колко мислиш, ще изтраеш на тази работа, ако кажа на Анибал кой е моят информатор? Какво? Какво? Не можеш да ми причиниш това. Не мога ли? Миличък, съжалявам за теб, но аз правя каквото си искам и с когото си искам, разбрано? Скоро ще ти видя при мен на колене да ме молиш за още един шанс. Чакам те. Ало? Рене, не сядай, госпожица Лус се връща към задълженията си. А аз какво? Ти се справи много добре. Доволен съм, но, както сам каза, нямаш опит. А на нас ни трябват хора с опит. Стани. Ела, Лус, сядай. Виж, аз никога няма да забравя, че когато някой трябваше да запуши дупките самоотвержено, сърцето, ти беше насреща. Напомни ми да го отбележа в служебното ти досие. Благодаря. Направи ми една услуга. Купи ми един пилешки сандвич и вземи за себе си нещо. Почерпи се, ти си най-добрия куриер, когато сме имали. А не мога ли да заместя Омар? Не, госпожица Лус ще поеме и неговата работа. Като теб, човече, ти струваш за двама или трима куриери. Хайде, действай, добре. Всички по местата си. Защото ще правим качествена телевизия. Сценария, чефе. Кой сценарий? Как върви гласуването, Вики? Амалия все още води. 52% за нея срещу 48% за Родриго. Но Родриго напредва, нали? И то осезаемо. Мисля, че скоро ще настигне Амалия. Няма да повярваш. Зрителите не спират да звънят в подкрепа на Родриго. Това е невероятно. Нещата вървят чудесно. Браво. Връщаме се при вторите елиминации в Хотел Реал. Помнете, че все още имате време да гласувате за Родриго или за Амалия. Преди прекратяване на гласуването, Амалия би искала да се обърне към вас.
Ами, мен много не ме бива да моля за помощ. Знам, че съм го заявявала много пъти. Все пак е моята философия. Но понякога се налага да направиш компромис. С две думи искам да ви помоля да гласувате за моето оставане. Не, да изгонят тази машкарана, че и тя самата не знае какво иска. И да я пратят насам, готино парче, нали? Не говори глупости, нали е бременна? Да, бе, бях забравил. Да я гонят тогава, дявол я взел. Знам, че ви бях помолила да ме изгоните от тук, но тогава бях много разстроена и гневна. А, да, как ли пък не? Добър вечер. Здравейте! Вече мислих, че няма да дойдете. За мое добро и за доброто на детето, което очаквам, гласувайте да остана в Хотел Реал. И докато... Видя ли е тая Алехо? Явно бременността никак не й понася. През две минути си променя мнението. Първо, не, изведете ме от тук, писна ми да стоя затворена, а сега... Проси милостиня. Но защо се дразниш? Твоят Родриго направи същото в пералнята. И какво? И какво ли? Започна прането с искам да си ходя, после не искам да си ходя. Но нали ти е любимец и може да си прави каквото му скимне. Омръзна ми да се разправям с теб. По-добре е да се обадя да гласувам за Родриго. Не се набутвай за телефон, защото ще изгонят готвача. От мен да го знаеш. Старче, ако изгонят Амалия, ще продължиш ли с този театър? Мил, нежен, проявяващ разбиране, отдаден на любовта. Ти си направо за Оскар, човече. Аз само изпълнявам каквото обещах на Амалия, човече. Къде се грижим за нейния старец, готово. Ще се грижим. Нали така, Дон Хануарио? На здраве да живее Хотел Реал. На Амалия това няма да й хареса. А как иначе да развличаме стареца? Няма страшно, споко. Само искам Амалия да излезе по-бързо от това шоу, братле. И да ми позволи да я обичам. Друго не искам. Канал 3, за кого гласувате? Добре. Ало? Ало? Какво става, инженере? Изглежда има срив в системата. Това какво ще рече? Централата не е могла да поеме всички обаждания, което е довело до задръстване на линиите и системата е блокирала. А какво става с обажданията в момента с гласуването в интернет? Тези гласове автоматично се губят. Откъде идва проблемът, за да го оправим? От линиите ли? Не, не, от компютрите. Дотегна ми да повтарям на Анибал, че са допотопни, че няма достатъчно памет, но той не ще и да чуе. А това са важни неща. Пак, Анибал. Какво ще правим сега, Вики? След 5 минути трябва да обявим кой напуска хотела и... Ще се опитам да преинсталирам програмата, но ще отнеме време. Ами ако не се преинсталира? Ще трябва да изпратим последните данни, преди системата да е блокирала. А, ето ги. Родриго 48,5, Амалия 51,5. Сусано, това означава, че ако системата не се активира, Родриго напуска хотела. И вече ще сме безсилни. Оправете, моля ви, оправете я! Да сготвим ли нещо за Родриго в случай, че излезе? Не. Как ви хрумна, че ще излезе? Той трябва да спечели, защото най-много заслужава наградата. А ти къде толкова звъниш, детето ми? В телевизията. Да гласувам за Родриго. Преди даваше заето, а сега... Оправи се. Оправи се. Не, не, докато не се зареди на 100%, не може да обработва гласовете. Но защо толкова бавно? За неговата памет направо лети. Предаването ще свърши, а тази кафеварка ще продължава да се зарежда. Докато чакаме резултатите от гласуването, нека чуем крайната оценка на нашия експерт по вътрешен дизайн Диего Гуарнисо относно обзавеждането на хотела. Много ли работихте? Да. Не личи по нищо. Не разбирам какво сте направили. Марияка, съществуват и правилини. Не всичко е вълнообразно. Господа, ако искате добър хотел, ви остава още много, много работа.
За жалост, аз трябва да дам решението си. Победител в това изпитание е Супер Спа. Както видяхте, днешните победители са Супер Спа. Ето защо отборът на Grand Resort е длъжен да ги обслужва, докато официално пристигне първият гост на Хотел Реал. Тази вечер при нас е Диана, нашата икономка. Мнозина от вас вече я познават, но този път Диана идва в хотела не като домакин, а като специалист, който ще обучава загубилия отбор. Диана, би ли споделила наблюденията си за Grand Resort? Да си призная откровено, много съм разочарована. Те нямат елементарна представа от работата. Би ли обяснила по-подробно за какво се отнася? Господин Рамон... Рей? Няма понятие как се оправя легло. Жалко, че нищо не е научил като бойскаут. Господин Сесар Домингес няма елементарен усет за ред. Младата Мария Ка е много хубава, но не проявява ни най-малък интерес към хотела. И накрая, девойчето Валентина Мансура, освен че е крадла на мъже... Диана, не сме тук, за да съдим никого. Разбира се. Тя се нуждае от много, много подготовка. Трябва да положа неимоверни усилия, за да им създам бегла идея за поддръжката на хотел. Тръгна! Слава Богу! Да, но след 5 минути гласуването приключва. След 5 минути. Какво да ви кажа? Родолфо, той е такъв, тума неверни. Око да види, ръка да пипне. Пълни измишлятини. От това шоу зависи и животът ни, така че вярвам и в дядо Коледа. Ти също би трябвало да дадеш обет на младенеца. Какъв ти обет? Остави ме да гледам. Добре де, какво става? Да кажат нещо, остава ли или не? Какво се мотае толкова? Гласуването е прекратено. След броени секунди ще ми връчат плика с името на домакина, който ще напусне Хотел Реал тази вечер. От апаратната ми казват, че в момента се намираме на живо в домовете на близките, както на Амалия, така и на Родриго. Както сами виждате, всички са в напрегнато очакване да разберат кой от двамата ще бъде елиминиран. Е, уважаеми зрители, вече ми носят плика. Много късмет, Амалия. Много късмет, Родриго. Благодаря. Зрителите дадоха своя глас. Хайде, Кармен, казвай, елиминираха ли педала, за Бога? Ама че карма! С 50,2% срещу 49,8% домакинът, когато избрахте да напусне Хотел Реал тази вечер, е... Амалия Гереро. Ура! Родри победи! Ела, слънчице! Света Богородице, спечелихме! Видяхте ли, доня Алма? Аз ви казах ви, синът ви е страхотен. Ах, колко се вълнувам! Бихме, нали бихме, Оливър? Какво става? Бихме ли? Не, паднахме. Паднахме и бихме, защото Амалия е боец, като всеки, Гереро! Видяхте ли?
Това е държава на педалите. А този има повече животи и от котка. По-добре за шоуто, шефе. Рейтингът ще скочи. Мислех, че ще изляза аз. Нищо. Радвам се за теб, приятелю. Желая ти всичкото щастие на света. Продължавай да се бориш, наистина. Ти си боец. И ще успееш в живота. Вярвай. Много те обичам. Аз също. Амалия, готова ли си да напуснеш? Амалия, желая ти много успех. Трябва да се пазиш и да се бориш за това създание. Чули? Всичко е наред. Много ще ми липсваш. Спок. Ти също бъди спокойна, защото нашето приятелство надхвърля всички граници на пространството и времето. Ние сме сродни души. Мис, зарежи позата, умираш от щастие, че ти се махна една съперница от главата. Шишко, ще гледам да не забравя за баща ти, нали знаеш? Я стига. Ти по-добре гледай да се пазиш от тази срамна въшка Джаксон. Да не те кара да страдаш. Братле, много е тъпо, че ми се падна да се състезавам с теб. Но виж колко те обичат хората. Пък и ти го заслужаваш. Обичат ни еднакво. Спечелих с нищожна разлика. С разликата, че си педал. Номинират ли ме, ще кажа, че съм гей. И зрителите ще ме спасят. Шишко. Готови с реакциите в дома на Амалия. Рафаел, в ефир, готов? Джаксон, знам, че това е тежък момент, но как се чувстваш след като Амалия напуска хотела? Ще я чакаш ли? Ще създадеш ли дом и семейство? Разбира се, братле. Това е къщата на Амалия. И всички я чакаме да се върне. Заедно с баща ѝ, който е тук. И я чакаме да съградим дом. И да създадем семейство. Ще използваш ли момента да кажеш нещо на Амалия? Амалия. Прости ми. Прости ми за всичко лошо, което съм ти причинил. Прости ми. Много благодаря. Наистина, разбирам те. Амалия, исках да ти кажа нещо. Не. Този път аз имам да ти кажа нещо. Помниш ли, че ти се предложих, за да изживееш своя първи път? Без ангажименти и се разбрахме да не се влюбваме. Да, знам. Няма нужда да ми го повтаряш всеки път. Един момент. Това беше лъжа. Как така? Ами, така, Филипе. Аз те обичам. И искам да спечелиш. Ще те чакам навън. Вижте, Амалия, как се мляска. Вижте, залепила му се е като гербова марка. Ще му глътне езика. Вижте. Джаксън, какво изпитваш в момента, като гледаш, че бременната ти годеница се целува с друг по телевизията? Какво искате, бе? Какво искате? Кротко! Какво ти става? Спокойно, всяко чудо. За 3 дни. Спокойно. Приключвайте, Кармен, да пожелая лека нощ и край на излъчването.
Какво му става на шефа? Би трябвало да скача от щастие. Или да танцува мамбо. Мамбо ли? Кармен, след 30 секунди си в ефир. Слаба. Много слаба охрана в канал 3. Анибал. Ужас. Всеки може да влезе при теб като у дома си. Какво правиш тук, Анабел? Да си призная искрено, съвсем искрено, колкото и да ме боли, дойдох да те поздравя. Поздравявам те за днешното предаване. Така дълбоко ме трогна и плаках. Стига, стига, циркове. Какво искаш? Откъде измъкна този видеозапис? Много добре. Най-сетне благоволяваш да говориш с мен. Не мога да повярвам, че най-добрият продуцент на колумбийската телевизия няма елементарното възпитание да отговаря на обажданията на хората. Ще се опитам да бъда много ясен. Не знам какво целиш. Не знам какво искаш да постигнеш. Но те предупреждавам. Жестоко грешиш, ако смяташ, че ще можеш да ме шантажираш или да ме унижиш, защото това е курсова работа от университета. Едно изследване. Анибал, не мога да те позная. Прощавай, но ти прекрасно знаеш, че този невинен видеозапис от университета мога да го превърна в оргия или в гей-парти, благодарение на магията на монтажа, който преобразява нещата в каквото си поискаме. Нали така правиш и ти? Без теб ще е непоносимо. По-добре е да ме изгонят, за да бъда с теб и детето ти. Филипе, не говори глупости. Тук си, за да спечелиш. Не си проси изгонване. Обещай ми, че нищо няма да ти се случи. Спокойно. Нищо няма да ми се случи. Пази се, знаеш от кого. Не й позволявай да те преследва. И играй чисто. Аз ще те окуражавам отвън и ще те чакам. Ето, че след вторите елиминации остават 8 домакини, които трябва да се изправят пред нелекото предизвикателство да посрещнат първия гост. Това е Хотел Реал, където изкушението никога не спи, особено в днешната празнична нощ. Амалия? Амалия, трябва да тръгваме. Анибал, за да бъда откровенна, не искам нищо, кой знае какво. Искам единствено теб. Какво? Анибал, не ме разбирай погрешно. Знам, че сърцето ти принадлежи само на една жена в света. Освен това, кой може да изневери на такова бомбонче? Добре, добре, добре. Щом не е това, какво искаш от мен? Да те интервюирам в моята програма. Не мога да участвам в конкурентно предаване. Как да не можеш? Ти можеш, винаги можеш. Можеш всичко в този живот. Дори да танцуваш мамбо. Лесно е. Моля те в името на моето мълчание. Тази касета ще бъде прибрана при частната ми колекция, ако ти ми дадеш интервю. За какво? Как за какво? Не дей да скромничиш. За твоя успех. За големите ти постижения. Цялата страна ти се възхищава, Анибал. Ти го знаеш. Не се прави на ударен. Защо ме гледаш така? Къде е капанът? Каква е уловката? Много хубаво. В тъмното всички котки са черни, нали? Не стига.
че ти идвам на крака, въпреки че не пожела да ми отговориш и на едно обаждане. И освен това, ти засвидетелствам възхищението си като колега на колега, едва не се унижавам да те моля за интервю, а какво получавам? Неуважение? С какво го заслужих? Но ти... Няма, но съжалявам, Анибал. Аз се опитах да се променя. За мен е по-лесно да покажа видеоматериала в предаването си типично в моя стил, нали? Какво исках аз? Едно сериозно интервю, завладяващо като теб, а какво получавам? Обиди, унижение. Чакай. Ако ти дам интервю, няма да показваш видеото, нали? Няма. Анибал, няма, разбира се. Виж, това е единственото копие, което имам. Какво казваш? Съгласен ли си или не? Всъщност, имам още едно вкъщи и това е. Какво казваш? Тели, не разваляй купона, ела да танцуваме, нали помниш стъпките? Благодаря, Ело. Но не съм в настроение. Тели, не ми казвай, че с две сладки приказки на ушенце Амалия те оплела. Елоиса, моля те. Не говори лошо за нея. Но аз не говоря лошо за нея. Казвам ти истината. Колко си наивен. Тя вече е при Джаксън. Да не мислиш, че в неговите обятия се сеща за теб. Мечтай си. Идвай. Защо казваш, че си играя с теб? Първо, нека те поздравя. Много се радвам, че спечели днес и ти желая късмет от тук насетне. Благодаря, но не ми отговори. Нищо. Не е нищо лично. Добре. Ти сложи картите на масата, Родриго. Но има хора, които не знаеха и още не знаят на какво играеш. Не играя на нищо. А това какво е? Мислих, че е игра. Виж, аз като водеща не желая да участвам в твоята игра и не искам да бъда намесвана. Кармен. Родриго. Аз бях до тук. Дай ми възможност да ти обясня за какво става дума. Кармен. Родри, какво правиш там? Ела да видиш какъв купон е вътре. Мария Кавърти дупе като за световно, пък и другите мацки не остават по-назад. Идвай да се забавляваме. Здравей, Анибал. Извини ме за закъснението. Няма нищо. Но да правиш програма на живо, това усложнява живота ти. Неволите на професията. Благодаря. Готова си да влезеш в моя хотел, нали? Естествено. Имам страхотни тоалети за теб. Искаш ли да видиш? Ето, тази рокля си я взех днес. Харесва ли ти? Жестока е, нали? Накупих си убийствени тоалети, за да ти вдигна рейтинга. Пък и с кредитната карта. Само взимам, подписвам. Друг плаща. С колко куфара мога да вляза в хотела? Сколкото искаш, но от сега нататък никакво купуване на дрешки и други джунджури. Хотел Реал ти предоставя всичко, което ти трябва. Невероятно. Гледах шоуто. Зашеметяващо. Ще вдигнем рейтинга. Това за гея и бременната ми се струва фантастично, гениално. Добър вечер. Какво желаете? Много неща, но вие не можете да ми помогнете. Извинете, какво ще искате за пиене? Уиски. А на отделна сметка или на сметката на канала, която отвори дамата? Колко ми е неудобно. Поръчах си Дон Периньон за сметка на канала. Няма проблем, нали? Затова сме приятели. Благодаря. Уиски, нали ви казах?
Да, господине, моите уважения, но дали бихте ми оставили някакво капаро? Смяната ми свършва и трябва да си приключа сметките. И? И? Дали ще ми дадете капаро в брой или с кредитна карта, за да приключа сметката? Това е върхът, още не сте ми сервирали и ми взимате парите. Съжалявам, господине, нареждания на управителя. Ще си поговорим с управителя. Е? Разкажи ми още. Разбери ме, кукло, аз съм тук, защото искам да се променя. Искрено се разкаивам, че обявих Анибал за гей и държа да направя опровержение. Вие се разкаивате. И още как. През това време проведох задълбочени проучвания и ме осведомиха, че ни най-малко е обратен. Аз държа на доверието на зрителите си, затова имам нужда от теб, за да видят хората, че той има жена до себе си, скъпа. Да, права сте за това, но не мога да повярвам, че Анибал се е съгласил да гостува в предаването ви. Скъпа, за Бога, кой е най-заинтересован от това опровержение? Представяш ли си какво му е хората да му подвикват по улиците, че е гей? Не. Имате право, но не знам дали е редно, защото той се ми повтаря, че не обича да смесва личния си живот с телевизията. Виж, сърце мое, аз искам да направя на Анибал бенефис. И кой друг, ако не ти, трябва да присъства, миличка? Ние сме длъжни да покажем на света, че зад всеки велик мъж стои една велика жена. Не е ли така? Добре, ще дойда. Но може ли да взема и децата? О, не. Не ми казвай, че искаш да ги доведеш. Каква радост! На мен ми беше неудобно да те помоля, защото съм деликатен човек по отношение на семейството и децата. Разбира се, доведи ги. Но не дай да казваш нищо на Анибал. Той не бива да знае, че ще идвате в предаването. Нали така? Няма. Да, ще бъде изненада. Да. Значи се разбрахме. Утре ще пратя кола да те вземе. Да. Стилистът? Това ли те притеснява? Страхотен е. Ще те направи ослепителна. От глава до пети. Искам информацията, която пуснеш вътре, да породи конфликти. Например, Фелипе, най-вероятно, веднага ще те попита за Амалия. Какво прави Амалия, след като излезе от хотела? И за да увеличим тързанията му, ние ще кажем, че щом излязла е хукнала да се въргаля с Джаксон. Къде е татко? Джаксън, върви си. Не искам повече и да знам за теб. Стига си правила театър. Сериозно, Джаксън. Аз и детето нямаме нужда от теб. Какво си въобразяваш? Че като се целуваш с онзи задник, ще ми биеш шута ли? Сгрешила се адреса, миличка. И какво, ще ме удариш ли? Не. После ще си поговорим. Като се разкарат тези смутаняци с камерата. Но знаете ли какво? Покажете това на онзи задник, за да е наясно какво го чака. Слушай, какво задник такъв? Моето никой не го закача. Татко? Татенце? Всичко е наред, всичко е наред. Браво на теб. Дай да те прегърна за победата. Ти си истинска шампионка. Поздравявам те. Ти си боец, Гереро. Хубавата ми Амалия. Искам секс, Рафаела.
Искам в моето шоу да има секс, много секс. Трябва ми секс. Поемаш грижата да тласнеш Фелипе в обятията на Елоиса. Тогава да му кажем, че са се оженили. Джаксън и Амалия са се оженили и точка. Не мога да повярвам. Най-после един творчески ум на моята висота. Можем дори да му кажем, че продукцията е подготвила цялата сватба, че ти си била комата, че си участвала във всички приготовления. Тогава многострадалният Фелипе ще се отдаде на креватните уроци на мама Барби. Заставката вече е пред очите ми. Тази програма съдържа нецензурните сцени на секс и насилие. Страхотно. Един въпрос. Аз мога ли... Разбира се, разбира се, принцесо моя. Ти ще ми счупиш рейтинга, ще го вдигнеш до небето. Имаш когото си избереш. Но при едно условие. Каквото и да е. Да преглеждам целият материал. Аз избирам сцените, които се излъчват в ефир. Добре. В замяна никакво псевдоблагоприличие. Вътре ти изискваш, настояваш, претендираш, каквото и да е. Влизаш, излизаш, когато поискаш. Китайски масаж. Китайски масаж. Турска баня. Турска баня. Извинете за забавянето, но едва ми дадоха потвърждение за картата ви. Изглежда доста използвана, но вече всичко е наред. Как ще е използвана? Тя е почти нова. Глупости на търкалета. Добре, Борис. Да се видим след предаването. Чао. Не мога да повярвам, че приех среща на сляпо с този мъж. Добре, но как ти се стори? Ами, от малкото, което говорихме, дори и забавен. Ето, видя ли? Дано най-сетне забравиш, че си влюбена в Родриго. Знаеш ли какво? Дори не ми го споменавай. Освен това, вече е свършен факт. Приех срещата. А на него му казах да не си играе повече с мен. Гледай ти, как така се реши? Сусана, в главата ми е пълна каша. Когато осъзнах, че съм влюбена в гей, го приех. Но вече не мога повече. Толкова съм объркана. Да не би да е заради това, което каза Лусия, че с Родриго са имали добри сексуални отношения? Да, да. Отчасти и за това. Сусана, годежът на Родриго и Лусия продължава да е факт. А той ми казва, че ме обича, но не уточнява дали е гей или не. А и майката на Родриго се появява с изявлението, че баща му е гей. Прощавай, Морено, но аз съм на мнение, че това семейство е замислило заговор Родриго да спечели играта и нищо чудно в плановете им да влиза флирт с водещата. Радвай се! Ти реши да се отървеш от всичко преди да се оплетеш съвсем. А това е повод за празнуване. На здраве! Надявах се, че Кармен ме разбира. Или че поне ще чака да изляза от тук и да й обясня всичко. Но... Уви. Дори не ми говори. Без нея наблизо, без думите и без нейните усмивки, няма да издържа затворен. Би трябвало да мисля за Лусия. За това, че ми прости, че прочете бележката и знае, че лъже. Но не мога. Единствената ми мисъл е да кажа на Кармен, че умирам по нея. И че не съм гей. Заповядайте. Доня Долорес. Да. Защо не използваме, че идва толкова хора, за да продаваме готова храна? Дали? Но аз съм толкова лоша готвачка. Но ако вие ми помагате... Разбира се. Нали, щом съм тук, трябва да върша нещо. Благодаря. Сега ще ви оправя сметката. Едно кафенце. Виж. Излязла съм на първа страница, облечена като булка. Виж, виж. Излиза от затвора карибската мате Хари. Чуйте какво казват. С Богом, свободно време и почивка. Днес пристига Рафаела Дел Вае, първият гост на хотел Реал. Ще взривя този хотел. Гледайте шоуто. А мъжете да се пазят, няма да напусна хотела, без да съм добре обслужена. Вие знаете коя е тя, но те не. Какво иска да каже с това добре обслужена? Нека Родриго я обслужи, да видим дали ще я задоволи. Каквата готина може да ти направи услуга, като му оправи резбата? Гледайте Хотел Реал.
Ставайте! Ставайте! Добро утро! Часът е точно 6. Май сте прекарали дивна нощ. Дианита, може ли по-тихичко? След 15 минути всички долу изкъпани и облечени. В гардероба ще намерите униформи с имената си. Чакам ви в салона за изпитание. Не знам какво е това. Някой ми го е сложил да ми направи мръсно. Кой беше? Като седмичен управител съм длъжен да ви помоля да вложите всичко от себе си. Да мобилизирате цялата си енергия, за да остане гостът ни доволен и да ни препоръча. Така, за Бога, какво правите вие трите? Подкасете малко полите, за да може човек да изплакне окото. Не, не, не. Не като някакви монахини сте. Да видим Супер Марио. Остава само да започнеш да пиукаш. Моля, какво? Кой Марио? Извинявай, братле, сбърках те с човечето от една електронна игра. Същият си. А ти отзад какво? Може ли така? Какво си увесил нос? Повече жизнен радост, повече енергия. Иначе храната ти ще стане горчива. Елате да направим една Мария кащина. Хайде, хайде. По-живо! Хайде, хайде! Едно, две, три. Кои сме ние? Супер домакини! Само така! Много сте хубави в тези униформи. Тежат ми инструментите. Започваме предаването с интервю на Анибал. Ще му задам един-два въпроса, за да спечеля доверието му. И когато се почувства върха на сладоледа, тогава хоп, влиза скумрията. Дойде ли жената на Анибал? Да, оставих я в гримьорната да я оправят малко. Как така ще я оправят? За Бога, иди да кажеш на гримьорите, че по моя заповед трябва да изглежда грозна, ама грозна. Да й сложат там някакъв бял фондотен, за да й личат мустаците и никакво бръснене, че тогава ще ме хванат бесните. Не бръснене, а депилиране. Разбраме, нали? Веднага след това я водите в гардеробната, за да видите кой цвят я отива. Щом го намерите, я обличате в противоположния цвят. Ясно? Да, ясно. А с децата да направим ли нещо? Какво? Опазил ме Бог. Ти за каква ме мислиш? За безмилостно същество? Колко пъти съм ти казвала, децата не се закачат. Те са нещо свято, миличка, свято. Не, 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 тях не ги пипай. Остави ги така. Децата не бива да се закачат. Супер спа, добре са си прекарали с нощи, нали? Но не това е интересното. Защо? Случило ли се нещо важно? По-нататък се появява Родриго, ужасно отъкчен, да си пише в дневника, а после влиза в банята да се къпе. Сериозно? Ето, Рафаела, погледни. Горе са офисите на администрацията. Привет! Ако момчетата те оставят да видиш, там са заседателната зала, кабинетите на Сусана и Анибал, а тук долу сме ние от продукцията. В момента, разбира се, е само Хайро. Здравей! Здравей! Сериозно ли ти влизаш в хотела? Да, слънчеце, и ще ме гледаш през цялото време без цензура. И всички вие, нали? Добре, там е апаратната, където получаваме картина и монтираме изданията. Искаш ли да я видиш? Добре. Чао, момчета! Чао, слънчеце! Прекалено хубав е. Но няма какво да се прави. Страхотен е. Невероятен. Знаете ли какво?
Влизам в това реалити шоу, за да ви докажа, че Родриго Лял е всичко друго, но не е гей. Morena mía, voy a contarte hasta 10. Гледа ще 25-ти епизод на колумбийския сериен филм «Истинският Родриго», представен от Еврокон. Филмът е обработен в студио Доли от екип в състав. Преводач – Мануела Панаретова. Ролито звучиха актьорите Наталия Барцкая, Светлана Смолева, Христо Узунов, Стефан Стефанов. Тон режисьор – Живка Желяскова. Режисьор на дублажа – Добромир Чочов. Destroza, toda siempre es poca y muévete bien, que nadie como tú me sabe hacer café. Morena gata, ay me mata y me remata, vamos para el infierno, aunque no sea eterno, suave bien, bien, que nadie como tú me sabe hacer café.